Вие не трябва да знаете английски. Когато аз започнах, не знаех много. За сега има 5 нива на обучение. Когато подадете документите, вие ще бъдете тествани и те ще определят нивото на вашият език. Може да започнете от ниво 0 или от ниво 5, зависи от вашите знания. За в момента се предлага само фултайм обучение, за което е необходимо 3 дена присъствие. Курсът е безплатен и по принцип всеки един студент получава бурсари стипендия, за която зависи от вашето финансово състояние. Преди да подадете документи е хубаво да попитате. Ако имате нужда от повече информация, изпратете запитванията си на този имейл адрес или попитайте за мен за вас, с радост ще ви помогна. Ще се радвам да се видим скоро.